Ах Как ти съм? Аз тъпотията. не съм тик. Всяк... Знаете ли, гайз, вече няма да има jump troll, няма да има нищо. Няма да има абсолютно никакъв... значи новия апдейт е това. Вече... Няма jump troll и тия no bin доведете с наптапа на рейзъра на клавиатурите, където те спира автоматично да стрейфважат и точен изстрел го махат и jump troll на смолковете го махат също. Jump troll на самите байндове го махат. Няма mid smoke, няма тези работи, приема вече. Разбирате ли за кого говоря? Няма... Jump troll го няма. Самата команда Jump troll вече ни я няма. Не може да я правиш. Snap tap и него го няма. И ще видим какво ще измислят. Дали ще има Jump troll или няма има Jump troll. Нещо не ми показва това, брат. Което е това. Ми ще стане красиво. Само не знам защо тук сглаза в менюто ми се губи мишката инста. Ще гяда ги го се опрети нищо. Атко. Ще е много така сът мит смок, вероятно всичко живо на... Всичко живо смокваше и флашваше и с биндове си. Не знам как ще измислят хората да го опре, да го каунтър на това и много хора си поръчаха клавиатури, гала. Ето и, види като натиснеш дъто, сега ще сменя да съм ингейм, защото не съм в момента. Значи апдейта какво гласи? Апдейта гласи, че вече той е ноу бин, дето е в момента натискам дъто. Натискам А и спирам, а преди беше натискам дъто и прави това автоматично, когато съм отражал дъто. Самия стрейф го махнаха, няма jump troll вече, натискам се биндовете и изписвам и е това. Не може. Вече няма jump troll. Значи фактически който си е купил, който си е купил ето така клавиатура на Луфи или на Razer ще го киква и ще спира, не знам за фейси как е. Това е за Jump Troll-а и ще се чува вече, когато само ще се чува нещо. И пак, пълната потия, пак разбутаха играта. Как ще стават вече нещата, не знам, ама. Почваме матча. Кога е за мишката, Винте? 240 лева. Е, да съм добър.